потом мы с первого класса вместе. И за все, что мы делаем, отвечаем тоже вместе. Ребята. Отвечаем тоже вместе. Дамы и господа, туристы за Форсайт Крю, Нюха Крю! Естественно, за мен Виктор Калев. За мен е чест, че тази вечер ще бъде част от празника на Бургас. Благодаря ви за аплодисментите. Добър вечер още веднъж на всички. Само искам да кажа, дали знаете, че тук, в момента, на тази сцена присъства световен шампион, жена от Бургас. Моля, вашите аплодисменти за ето това момиче, което се казва Мари Славова, която стана световен шампион по брейк. А от днес вече е и Бург на годината! Аплодисменти за Мари! Благодаря ви, сладурчета, благодаря ви, Мари, благодаря ви, Бургазли. Честит празник, скъпи мои съграждани! Честит Никол ден! Днешният празник на Свети Николай Чудотворец е най-прекрасният празник на град Бургас. Свети Николай Чудотворец, името му означава победител. Бургас е обречен да бъде победител. Град Бургас е обречен да е успешен град. Искам най-сърдечно да ви поздравя с празника на Свети Николай Чудотворец. Да ви пожелая на всички вас най-вече здраве. Да бъдете все така активни и красиви мои съграждани. И сега искам да помоля Тони да ми помогне да запалим втората, малко по-голяма ЛХ. Първата беше много красива, сега да видим как ще изглежда втората ЛХ на град Бургас. Постарахме се тази година тя да изглежда по нов начин и да радва всички малки дечица на град Бургас. И сега искам да броим от 10 до 1 и да помолим Тони Димитрова да натисне копченце номер 1, за да светли нашата красива бургаска новогодишна ЛХ. Започваме ли? 10!